Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси за Формула 1 и всичко свързано с нея, а и не толкова теми, пряко касащи състезанията в Гран-при. Започва първо с въпросите на Динко Танев, на когото първо благодаря за добрите думи. Мисля, че първата тема, която той поставя, е много актуална за всички. На какво според вас се дължи намаляването на зрителски интерес и оттам на спонсорски интерес в Формула 1? Значи, според мен, в много голяма степен факторите са няколко, които водят до повдигането на всички тези теми, които станаха център на вниманието и по време на пресконференциите в Австрия, на които присъствах, и беше действително много любопитно как Тото Волф се възмути, че няма друг спорт, който до така степен да се занимава със собствените си проблеми, но те са повече от очевидни, защото голяма част от отборите просто не разполагат с достатъчно средства вече в момента, които да им позволяват по един или по друг начин да съществуват нормално, да се развиват, да печелят състезания. За мен причината за спада в интереса в най-голяма степен е свързана с доминациите в последните години на един отбор, която доминация сега е заменена с доминация на друг. Още повече, че в крайна сметка винаги, когато един отбор е над всички останали, просто в някаква много голяма степен интригата се губи. Тази година с успеха на Мерцедес и с противоборството между Луис Хамилтън и Нико Росберг, нещата сякаш са по-добри, но хората са преситени в голяма степен от това един да е преди всички останали, те да не могат да се преборят. Просто всички отбори имат страшно много привърженици, страшно популярни са отборите на Ферари, на Макларен, които нямат успехи, което води от една страна до това намаляване на интереса, което е също малко преувеличено в сравнение с това, което е в действителност. Пистата в Австрия беше претъпкана, хора от цяла Европа. Просто нещата малко се преекспонират от една гледна точка. Друга гледна точка, спада на интереса, разбира се, е свързан с преминаването на формулата в платени телевизионни канали, основно в Европа, където пък спорт е най-популярен. И всичко това, в крайна сметка, отново вързано до управлението на спорта. Големият проблем, ключовият проблем, според мен, е в разпределението на приходите, нещо, за което сме говорили, за което съм писал специално в последните броеве на нашето списание. Разпределението на приходите е такова, че не позволява практически на отборите от средата, от втората половина на класирането, да имат реален шанс в развитието си, в успеха спрямо тези, които са на върха на класирането. Нещо, върху което със сигурност трябва да се работи и върху което трябва да се нанесат някакви корекции, защото така просто при подобна промяна на правилата винаги по-мощния, по-силния, по-добре организиран и предварително насочил своите ресурси към развитието си и тим печели. Тъй, че това са неща, които трябва да се променят. Няма спорт, нито Висшата лига на Англия по футбол, нито NBA, нито NHL. Нищо подобно няма като разпределение на приходите, като Формула 1. И затова в някаква степен има спад в интереса. Аз не съм съгласен с това, че има някакъв сериозен спад от гледна точка на техниката, защото техниката е много интересна. Факт е, че вероятно огромната част от колегията, в крайна сметка, медиите не могат да обясняват, може би, по достатъчно добър начин, така че хората да разберат колко е интересна тази технология, тази битка, която се води в момента в Формула 1. За мен това е нещо, което би трябвало да привлича зрителска аудитория и дори от сравнително така по-новите поколения, защото в крайна сметка там има изключително сложна интересна електроника, има разпределение на енергия, има един куп неща, които са от най-последните така технически достижения на науката изобщо, които се използват в цялата тази дейност. Тъй, че мисля, че това би могло да се използва просто отборите за костенелия начин на представяне на спорта в огромна степен от медиите, може би води до това, че хората не разбират много добре какво се случва. И когато ти само по един
много изкуствен начин се опитваш да направиш някакво шоу, което е безумно, нали, с отварянето на DRS-а, с гумите, тези всичките истории, те пак отблъскат публиката, защото публиката разбира, че това не става по естествен път, че няма една хубава битка между пилоти, между отбори, които имат сравнително изравнени условия на участие в спорта, и тогава нещата стигат до този спад, за който толкова много се говори, който, пак казвам, според мен е доста преекспониран и е всъщност спорта тази година е доста по-интересен, отколкото в много други сезони на Формула 1. Дори самия сблъсък между личностите на Нико Росберг и на Луис Хамилтън е много интересен. Това са двама много различни характери, много различни хора, които човек, когато познава малко по-близо, вижда, че в крайна сметка по различен път, с различен талант, двамата стигат до един и същи резултат. Много е интересна темата и аз смятам, че пак се връщам на това. Не бива толкова много да се говори за това, защото просто не е вярно. Просто спортът е много интересен, има страхотни състезания. Дори самите битки между Нико и Льюиса, като тези между Лауда и Прост, например, през 1984 година. Аз спомням този сезон, защото го следях много отблизо. Да, имаше пак някакъв страхотен спад на интереса в Италия, например, където Ферари видимо не се представяха добре, във Франция, тогава френските пилоти вървяха много добре. Имаше спад, независимо, че просто участваше, те просто не го обичаха толкова много. Но при всички случаи беше интересно. И сега е интересно, просто погледите са различни и когато човек иска да научи нещо за един спорт, просто тя да търси по-дълбока информация. Иначе само изпреварванията и гумите, това никакъв случай действително не създават някакъв кой знае какъв интерес. Следващия въпрос е: мога ли да сравня звука на малките формули, като тези от серията Рено, с тези на батковците от Формула 1 и какъв е резултатът, нали, дали не е в полза на първите? Вижте, звука, пак се връщам и на тази тема, звука не е този фактор, който в крайна сметка определя интереса към Формула 1 или неговото намаляване. Значи в Австрия наистина бе невероятен състезателен уикенд. Домакините бяха извадили на пистата феноменални автомобили. Ферарито, Ники Лауда си го караше, Хелмут Марко си караше, ВРМ с 12-те цилиндъра, Кристиан Клин, Вурц беше с Бенетона. Те разцепваха въздуха, беше страхотно. Звука на всички тези легендарни автомобили със сигурност, да, по-висок е, по-мощно, по-интересно звучат, но самото им преминаване по завоите и горе в високата част на пистата, да, вдъхновява публиката, но то самото присъствие на тези легендарни пилоти, но не е това, което според мен води до този негативизъм, който се излива върху спорта. В огромна степен той се излива към ръководството на спорта. Самата публика някакси го изрази не към Диди Матешиц, но към неговия основен партньор. Тъй, че пак говорейки за звука, звука е окей на старт, финалната права, там където е и затворен от козирка самия звук, който преминава през автомобилите, не е чак толкова по-различен от този, който беше в миналото. Ние в писанието писахме, децибелите са близки, просто частотата на звука е различна спрямо онзи, който беше при моторите V8. Що се отнася до това да го сравним с моторите 3 и 5, примерно на Рено или нещо друго, да, много е близък вече, но има едно свистене на турбото, което е характерно, гумите се чуват. Интересно е, не е фактора, който решава популярността на спорта гумите. Следващия въпрос е за активното окачване, изобщо за тези нови неща, които се предлагат, дали ще бъде върнато, ще се върнат и другите забранени системи в автомобилите. Лично аз не смятам, че активното окачване и цялата онази електроника от началото на 90-те години ще бъде върната отново в автомобилите от Формула 1, защото това означава ново отдалечаване от контрола на автомобилите от страна на пилотите, ново стъпало в харченето на все повече и повече пари в Формула 1. Много неща, които
уж противоречат на генералната линия на развитие на спорта. Не смятам, че ще се стигне до това. По-скоро, вероятно, ще се търсят отново някакви по-атрактивни начини на преминаване на автомобилите. В Австрия имаше поставяне на тези плочи под автомобилите на Нико Росберг и на Кими Райконен, които да хвърлят някакви искри, за да се върнем отново години назад. Търсят се някакви варианти, при които да се направи движението на автомобилите по-интересно. Що се отнася до активното окачване, да, то вече е много по-масово в автомобилите. Няма кой знае какво да промени със сигурност в представата, в самото състезание. Формула 1 просто ще доведе до излишен разход на средства. Аз не мисля, че ще бъде прието, както и всички останали електронни помощници, които имаше от тези години, като например включително промяната на ъгъла на волана, Бенетона на Шумахер, примерно в 1993-1994 година, можеше абсолютно самичък да се движи по пистата с промяна на твърдостта на окачването на завоите, с завиване, с смяна на предавките, с повишаване на оборотите, с свалянето им при смените. Просто всичко това беше заложено в предварителната програма. Не мисля, че това ще се върне отново. Търси се малко по-различен път на развитие. Сега какво и как в крайна сметка ще бъде решено, е трудно да се прогнозира, защото преговорите са много интензивни, много сложни, много трудни, но ключът в решаването на всички проблеми са парите. В крайна сметка, не се ли промени разпределението на приходите от Формула 1, всички останали неща, които ще бъдат направени, няма да направят спорта много по-различен от този, който е в момента, който беше миналата, по-миналата година. Просто пак ще има огромно разслояване на пластовете. Не може Заугър да се бори с отборите в средата на класирането, те пък с онези в върха на класирането. Последен въпрос от тази серия може би е как ще оценя представянето на Жил Бианки в Монте Карло, изобщо на отбора на Марусия, като великолепно. Отбора на Марусия е нещо наистина невероятно, при положение, че разполага с приблизително 10 пъти по-малък бюджет, отколкото водещите отбори на Red Bull и на Ferrari. Спечели точки. Жил Бианки е прекрасен пилот. Фернандо Алонсо, между другото, каза за него, че първо те са доста близки. Жил Бианки го видях и в Австрия, беше в камиона на Ферари, обядва там. Твърди се почти с голяма доза сигурност, че вероятно, ако Кими Райконен предпочете да не изпълни този път той договора си с Ферари, тъй като има много такива спекулации, ако той реши да си тръгне още след края на сезона, например, тогава почти сигурно Жил Бианки ще бъде пилот на Ферари, а при оттегляне на Алонсо също, много добър пилот, много балансиране вече в карането си, в начина си на работа в симулатора. Той работи основно в симулатора на Ферари. Много талантливо момче и бъдеще със сигурност има. А автомобила и това, което постигна Жил Бианки, е наистина, наистина впечатляващо. Още две теми, съвсем кратки, свързани с съвременната Формула 1. Едната е на Ангел Павлов, а другата е на Юрий Динков. Ангел Павлов се интересува от това, защо в хода на състезанията по някой път автомобилите са по-бързи като максимална скорост, отколкото в квалификациите, а пък Юрий Динков се интересува от развитието на спирачките. Значи, първо, по отношение на максималната скорост, тя много да се внимава коя максимална скорост се сравнява, дали в отделните сектори или абсолютната стойност на максималната скорост. Що се отнася до тези аномалии, които се случват, в огромна степен те стават на писти като тази в Канада, откъдето проистича въпроса, защото в Канада с отлагането на повече гума се увеличава изключително много притискането, сцеплението на гумите с асфалта. Просто разликата в началото и в края на състезателния уикенд е огромна. Просто един и същи автомобил с едно и също количество гориво преминава много по-бързо. И ускоряването от завоите е много по-голямо и затова и крайната, максималната скорост в края на правите по някой път е по-голяма. При спирачките, какво да кажем за тях?
има изключително, да, може би развитието при тях като системи не е както в много други аспекти на съвременната Формула 1, но има страшно много нови материали, които се използват. Дебелината на спирачните дискове е фиксирана 28 мм, диаметъра също, но голямата игра в спирачните системи в момента е тяхното охлаждане и отвеждането на топлия въздух, който преминава между дисковете и накладките и след това се отвежда през осите на самия автомобил или в съответните канали, така че това да има аеродинамично значение. Особено тази година с забраната на изгорелите газове, които да влияят в задната част, използването на тия топлинни потоци е много важно и постоянно се работи по него. При Ферари, например, има естествено, както при Уилямс при 2 години, има игра и с предните спирачни апарати, с опит да се изведе топлия въздух в средата на главините, оттам да се оттече целият автомобил назад. Много има развитие, значи да, като чиста технология на спиране няма промяна, но във всички останали аспекти има много интересни идеи и постоянни промени. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи групи ваши въпроси.